че някога би било удачно, може би е било удачно да се намали броя на комисарите, но те смятат, че днес трябва всяка държава членка да има свой комисар, за да може колегиума на комисията да обяснява и да отразява ясно политиките във всички държави членки. Тук така става на практика. Комисарите са много мобилни, те не остават само в сградата Берлемон и тяхна задача да обясняват политиките на комисията. Както си мислихме, тъй като си мислихме в началото на мандата, че ще е много трудно на всеки един от 28-те комисара да се даде един много ясен портфел, измислих системата с първи заместник-председател и други заместник-председатели, които нямат преки компетенции, а по-скоро координират дейностите на комисията. И мисля, че това беше един полезен опит. Разбира се, това не означава, че следващата комисия ще е структурирана по този начин. Затова трябва да се помисли по въпроса дали не трябва да се намали или промени броя на комисарите. Както казахме от началото на мандата си, комисията трябва да се справи с задачите, които са вменени, и тя обикновено работи по големите въпроси, не по подробностите. И за това е очевидно, че броя и интензивността на компетенциите на комисията вероятно ще бъдат намалени, тъй като ние трябва да се съсредоточим върху основните европейски въпроси. Ето, комисията представя този въпрос, но отговор не дава. Отговорът трябва да дойде от правителствата, от техните ръководители на държавите членки. Септември 2014-та в парламента и до позицията на Европейския съвет и комисията, на моят предшественик, господин Барозо, изрази същото становище в края на мандата си. Според мен ще бъде полезно, но това няма да стане преди изборите 2019-та, тъй като това ще означава да искаме твърде много от държавите членки. Но това има смисъл. Защо? Европейския съюз с всичките си нюанси работи добре. Защото председателя на Европейския съвет, господин Доналд Туск, моя приятел, има много добре разбира нещата. Представете си, че двамата председатели са в открит конфликт тогава. Това ще има катастрофални резултати. Ако председателя на съвета изисква нещо, председателя на комисията отказва да изпълни, това ще се превърне в един кошмар. И аз не искам този кошмар да стане реалност, защото ние в момента текат консултации по тези въпроси, но тъй като съм видял много в дългата си политическа кариера, аз бих искал да изключа такава възможност в бъдеще. Но това няма да стане за следващите избори, макар че договора позволява това да се случи. Освен това, постигнахме съгласие и нямаше много дълъг дебат, че европейските граждани трябва да са по-ангажирани в европейския дебат. Сигурно си спомняте, че през март месец в Бялата книга представихме 5 сценария за структурираното развитие на Европа. И ние бихме искали европейските граждани да се интересуват от този въпрос. Ето защо организирахме граждански диалози
до тук е имало 450 такива от общо предвидени допълнителни 500 до датата на изборите за Европейски парламент. И ние ще подкрепим господин Макрон, за да засилим диалога между правителство, граждани, Европейски парламент и национални парламенти. Ето това са няколко коментара, които исках да направя предварително в увод на тази пресконференция. Сега вие ще имате възможност да вземете думата, което е по-важно. Това, което е по-важно от институционалните въпроси, са финансовите перспективи. Трябва държавите членки да се вземат в ръце. И в съвета има различни виждания. Някои не искат да плащат повече, други казват не искаме да получаваме по-малко. Това няма как да стане от практическа, математическа гледна точка. И във връзка с това Европейския съюз е една многопластова структура и ни е трудно понякога да отличим различните идеи една от друга. Когато бях млад, имаше 10 държави членки. И по време на заседания някой чукаше на вратата и питаше кой иска кафе. 8 министри казваха аз и двама не искаха кафе. Днес, ако същия човек почука на вратата и попита кой иска кафе, ще има разногласен хор. Някои ще искат кафе, други ще искат кафе с мляко. Други ще искат еспресо, други двойно еспресо. Трети кафе без мляко, четвърти вода, лимонада, кола. Така стоят нещата днес. Различни желания има и малко увереност. Ще отговоря на няколко въпроса. Казаха ми, че трябва да отговоря на няколко въпроса. Инструктираха ме. Добре. Заповядайте. Джим, тук отдясно. От Financial Times. Спицен кандидатен за водещите кандидати. Как мислите за процеса, който няма подкрепата на повечето проевропейски държавни правителствени глави? Например, господин Макрон каза, че той не предпочита такава система, която разделя парламента. Аз обяснявах позицията на комисията и комисията е неутрална, когато става дума за други гласове в Европейския съюз, като говорим за тези шпицен кандидатен. Независимо от това, ние водим и преговори с господин Макрон и аз очаквам резултатите. Ние обсъдихме и с тези, които са на различно мнение. Главно обсъждаме с Европейския парламент. Те няма да гласуват, завика, че няма да гласуват за кандидат, който не е бил от водещите кандидати. И всички, които се кандидатират за Европейския парламент, трябва да декларират, да заявят много по-рано към коя група ще принадлежат в случай, че бъдат избрани. Не искаме гражданите да гласуват за черни котки в турбата. Том, от тук отпред. Един въпрос, ако позволите. Два въпроса. Първо, какво става с трите инициативи на комисията, ако обедините двамата председатели, защото те вече няма да са обвързани толкова от решенията на съвета. А втория въпрос е, какво предлагате да се направи днес в рамките на отделните 5 сценарии за реформи?
На първо място, освен ако не ви разбрах добре, което също се случва, председателя на комисията не зависи само от Европейския съвет. Той всъщност от никой не зависи. Той има една двояка, трояка легитимност. От една страна, от листата с най-много гласове, предложения и номинации на Европейския съвет и предложения, номинации и избиране от Европейския парламент. Лисабонският договор предвижда, че председателят на Европейската комисия се избира от Европейския парламент. И въпреки, че някои твърдят, че става въпрос за анонимен бюрократ, който влиза в парламента, напротив, той се избира и то 2-3 пъти от гражданите на Европа, от европейските правителства, т.е. съвета и от Европейския парламент. И вече казах, че аз не съм роб ни на едните, нито слуга на другите. Може би ще забележите, че дори най-блестящите умове сред вас вече не пишат, че комисията и секретарията на съвета заедно. Тази фраза много правилно е заличена, така че мога да ви поздравя за тази редакторска промяна, защото много правилно сте възприели действителността. По въпроса за водещия листата кандидат, шпицен кандидат, това е решение на политическите партии, защото те са тези, които вземат такова решение при условията на всеобщо гласуване. Няма никакъв автоматичен механизъм и не смятам, че съвета ще се противопостави. Тези, които не харесват тази ситуация, не обичат и автоматизма, но така стои цялата уредба на европейските институции. И комисията не може да взема решения само по формата, по въпроси за председател на съвета, нито и по съществото на този въпрос. Други политически инстанции вземат решения за това. Още веднъж ще кажа пред вас, както го казах и пред Европейския парламент, че това е моята идея. В дясно, следващия оратор, имам два въпроса. Първо, ако може Жан-Клод Юнкер да обясни гласуването на неговата политическа партия, Европейската народна партия, която миналата седмица се присъедини към всички еврофоби и евроскептици, включително и крайната десница, при отхвърлянето на трансграничните, транснационални избирателни листи. И не смятате ли, че това гласуване, този вод в парламента, показва липса на желание за реформа на Европейския съюз? Защото само 25 кандидата го подкрепиха. И не смятате ли, че политическото семейство, от което вие идвате, вече не иска европейски реформи и задълбочаване на Европейския съюз? На 13 септември миналата година направих изказване в Европейския парламент, в което подкрепих идеята за транснационални избирателни листи, но Европейския парламент не последва тази разумна идея. Мога само да съжалявам, че няма желание да се отиде по-далеч. Но това е решение на парламентарната група на ЕНП. Нещо, което сте забелязали вероятно, е, че това е единствената парламентарна група, която в устава си предвижда създаването, установяването на листи. Някои други партии не са били толкова предвиждащи в устава си. По втория ви въпрос, дали ЕНП се присъединява към крайната десница, мисля, че нещата стоят по обратен начин. Крайната десница присъединява гласовете си към ЕНП. Но аз оставам твърдо против пробива на крайната десница в Европа. Ще се боря винаги срещу нея.
съществуват и други реформи, не само транснационалните избирателни листи. Пред законодателя сме представили 84 от законодателните предложения, които обещахме. Някои от тях минаха, други не. Но не мисля, че Европейския парламент и комисията се връщат назад и стават пасивни. On the left, up. От Deutsche Zeitung. След Deutsche Zeitung. Господин председател, вие казахте, че сте доволни от европейското съдържание в кампанията 2019, така че какви са вашите желания по отношение на водещите кандидати за следващата кампания? Дали да имат определени езикови умения, дали да са били държавни глави. Когато пътувам през Германия, аз съм доволен. Според мен, демокрацията в Германия предполага да посочат кандидати и коалицията, новата коалиция не включва някакви негативни препратки за Европа. Аз нямам притеснения. Ако бях притеснен, нямаше да поднова кандидатурата си за Европейската комисия. Аз мислех, че въпросът ви е по-скоро личен, но ще предам вашия въпрос на моята партия и ще оставя те да решат. Това, което обаче виждаме, е, че бивши министър-председатели, ако са били достатъчно дълго време министър-председатели, притежават всички необходими изисквания да изпълняват функцията председател на комисията. Това не означава, разбира се, че има един единствен профил за спицен кандидатите. Още един въпрос тук вдясно, след това трябва да освободим председателя. Каша Шаминска от Полското национално радио. Имам един въпрос, който предполагам господин Оетингер ще развие след това. Но относно връзката между член 2 и бюджета, няма ли тя да ощети европейския бюджет и гражданите? И втори въпрос, как разбирате и гледате на диалога с Полша? Само една промяна в образа ли има и в атмосферата на работа или има конкретни решения? По първия въпрос ще оставя колегата Оетингер да отговори и ще отговоря на въпроса за връзките с Полша. Заместник-председателя Тимерманс се срещна с министъра на Полша, министър-председателя на Полша преди няколко дни. Аз също с новия съм се виждал многократно. Поддържаме постоянен диалог и мисля, че има много добри възможности полската позиция да се доближи към нашата, а също така и нашите позиции да се променят и малко по-скромно да пристъпят към полската. И последния въпрос, заповядайте. Сусана. Last question. I said Рут. Последен въпрос. Рут. Да, заповядайте. Казаха ми, че аз трябва да посочвам кой да ми задава въпросите. Заповядайте. Благодаря. Фракциите в Европейския парламент, както каза и френския президент, са доста хетерогенни. Това
важи и за вашата партия, господин председател. Например, унгарските членове на Народната партия, Европейска народна партия. Затова имаме нова идея във Франция за проевропейска партия, която да е ангажирана с бъдеща Европа. Какво смятате вие по този въпрос? Председателя, не мога да позволя Европейската народна партия на нея да се гледа като на неевропейска партия. Ако погледнете какви са гласовете за ЕНП и за другите партии, ще видите, че те са последователни, по-последователни, по-постоянни, отколкото за други групи. Още повече, откакто съм председател на комисията, аз не се чувствам като член на ЕНП, а работя до много по-голяма степен с всички членове на партията, с всички партии. Понякога сядаме на кафе и смятам, че можем да работим всички заедно. Аз не съм председател на комисията от ЕПП и моля ви, не забравяйте това. Заповядайте. Благодаря. Сузана Фреше, SIC, Португалия. Въпросът ми е по МФР. Не казахте много по тази тема, защото миналата седмица в Европейския парламент казахте, че няма да има сериозни урязвания на кохезионната политика и структурните фондове. Но какво е мнението ви тук? Неизбежни ли са такива урязвания и как ще обясните на земеделските стопани, ако има урязвания на тези фондове? И трябва ли да се притесняваме? Аз съм приятел на кохезионната политика. Аз като министър за бюджета в края на 80-те години на 20 век много се борих за първия такъв пакет. И искам да има добре организирана кохезионна политика. Както Гюнтер ще ви обясни малко по-късно, трябва да знаем какво може да се направи в рамките на кохезионната политика. Ще трябва да има урязвания в сферата на някои политики, като кохезионната политика, за да се посрещнат новите условия. Аз лично обаче не искам да има големи урязвания. Люксембург, посочва председателя. We found you. Открихме ви. Господин председател, тук съм. Вие споменахте за автоматизъм по отношение на системата Шпицен-кандидатен. Какво означава да няма автоматизъм? Може ли да си представите някой, който не е бил водещ кандидат преди това, да стане председател на комисията, председателя? Не смятам, че тази идея е добра, но председател на комисията трябва да има квалифицирано мнозинство в съвета и в парламента и трябва да си заслужи и двете. Имате ли все още време? Айде още веднъж. Още един въпрос от Швеция. Себастиан. От шведската телевизия на немския въпроса. Господин председател, през ноември вие споменахте рамковото споразумение с Швейцария и го нарекохте приятелско споразумение, но неотдавна беше оказан политически натиск върху Швейцария. За признаване на швейцарската борса.
Дали по този начин комисията третира приятелите си? Председателя, мога да обърна въпроса. Аз се срещнах с швейцарския президент или водещите политици в Швейцария 8 пъти. Това трябваше да бъде междуинституционално рамково споразумение. Имахме обещания. Аз оставам приятел на Швейцария, въпреки факта, че когато и да се срещам с швейцарски граждани, които са в ваканция, те имат много странни виждания за моята личност. И аз трябва да го заявя, защото според мен швейцарското правителство и швейцарската преса всъщност е изградил един образ за мен, който няма нищо общо с действителността. Не на микрофон, председателя. Господин председател, Борис Джонсън, който е външен министър на Обединеното кралство, той сутринта каза, че вие изграждате една супер държава в Европа. Какво ще отговорите? Аз отговорих вече на това преди 4 години. Някои в британската политическа общност против мен смятат, че аз съм глупав и че аз съм подкрепям супер държава в Европа. Аз съм твърдо против това. Ние не сме САЩ. Ние сме Европейския съюз, който е една богат субект, богата общност, защото тези 27 държави членки не могат да бъдат една срещу друга. Така че всичко това е пълна глупост. И италианския ми приятел или приятелка. Ако позволите, ще задам въпроса си на италиански. Знам, че почти го разбирате. Господин Юнкер, казахте, че на предишните избори вие сте били шпицен кандидата за ЕНП, но в Италия никой не знаеше, че вие сте водещия кандидат, водещия листата кандидат на ЕНП. И хората, гласуващи за централно-дясните партия, от централно-дясните партии, гласуват за господин Берлускони. Как е възможно такова медийно затъмнение, такава липса на комуникация с държава от 60 милиона души? Може ли да обясните какво направихте тогава, за да кажете на италианците, че вие сте били водещия кандидат за ЕНП? Казвате, че никой не е знаел, че съм бил водещия кандидат на ЕНП, но вие самия си спомняте, че съм бил водещия кандидат на ЕНП. Така че ето това представя как се възприемат събитията за това кой действително е бил водещия кандидат за ЕНП. И в много държави пътувах, включително и във Флоренция, където хората ме разпознаваха по улицата и дори днес мога да се разходя по улиците на Флоренция без някой да ме обижда. И получавам също така следя пресата в Италия, включително и вестника, който вие представлявате. И виждам, че хората имат представа кой е председателя на комисията. Спомням си, че имаше дебати за водещите листите кандидати, включително и в Флоренция. И този дебат се излъчваше по телевизия Рай. Канал Рай го излъчваше. Така че приканвам италианците да четат преса и да гледат по-малко телевизия. Заповядайте, последен въпрос. Янис Антипас.
Типъс от Гърция. Имайки предвид последното развитие в Егейско море с гръцкия плавателен съд, който имаше инцидент с гръцкия, и други инциденти, освен мерките за добросъседски отношения, смятате ли други мерки срещу Турция? Председателя, аз съм твърдо против поведението на Турция. Приключваме с това. Тъй като Жан Лемер ме обижда всеки път, когато хваща перото, и всеки път се боя, когато трябва да вляза в конферентната зала, и всеки път, когато аз съм тук, той не е тук. Вчера се опитах да ти се обадя, телефона ти даваше заето, явно говориш много по този телефон. Аз 10 пъти съм бил в тази зала. И съм дал 130 пресконференции. 60 пункта за пресата съм дал, а ти никога не беше тук. Да живее вестник Либерасион. Geben wir noch eine halbe Minute, um sich zu setzen. Ladies and gentlemen, дами и господа, скъпи колеги, да се върнем по местата си и да се върнем и на съобщението на комисията за бъдещия бюджет на ЕС. Още 30 секунди ще отпуснем, за да може колегите тихичко да излезат. Заповядайте. Дами и господа, разискването за бъдещето на Европа посвещава една цяла глава на финансите за следващото десетилетие в Европа. При подготовката на следващата многогодишна финансова рамка за 27-те страни членки на ЕС имахме неофициална среща, неофициален съвет за 22 февруари, който ще бъде посветен на бъдещата МФРЕ. Сега имаме ясни послания от държавните и правителствени глави. Първото послание, защо държавните и правителствени глави трябва да акцентират върху следващата финансова рамка сега. Още, защото ние имаме ангажимент да направим предложение сега, и второ, защото миналия път решението беше взето твърде късно по време на комисията на Барозо 2011. Беше зададен един 7-годишен бюджетен план, който приключи декември 2013. Това значи, че 2014-2015 беше загубено време. Селските стопани нямаха сигурност, не можехме да стартираме кохезионната политика, застрашени бяха фондовете и нямахме достатъчно яснота какво смятаме да финансираме с европейски средства. Нещо повече, къде Европейския съюз ще насочи усилията си? Посланието до държавните и правителствени глави е: нека европейските финанси да бъдат приоритет и в съвета, и в парламента, и естествено в комисията. От май нататък стартира избирателната кампания.
И МФР ще остане приоритет за парламента в различните комисии, особено бюджетната комисия. Това беше ангажимент, който Европейския парламент пое и е нещо, което ясно ще съобщим на държавите членки. Аз посетих вече 16 държави членки и с одобрението на държавните правителствени глави ще гарантираме, че сме проправили пътя за положителните преговори за бюджета. Ако искаме да оставим нещата за след европейските избори, ще бъде твърде късно. Трябва да излъчим послание за сигурност, за съвместни инициативи, въпроси от общ интерес. Те да продължат да работят, да функционират. Имаме нови проекти за изкуствения интелект и те трябва да останат конкурентно способни и да разчитат на европейско финансиране. Необходима ни е яснота дали ще продължи Еразъм плюс или дори дали ще се разшири. Свързването на Европа също има нужда от повече сигурност, за повече енергийни терминали, за използване на възобновяеми източници и съфинансиране в Европа. Ако може да получим такава сигурност, толкова по-добре. Селските стопани в Европа трябва също да знаят дали ще разполагат с фондове за създаване на нови стопанства. Дали ще получат финансиране от местната банка с предоставена от европейските средства гаранция, от европейския бюджет. Колкото по-бързо вземем тези решения, дами и господа, толкова по-добре за благоденствието и перспективите на предмладите хора в селските райони. В Литва, например, извеждането от експлоатация на най-големия ядрен център не може да се извърши, не могат да извършат сами. Или, така че трябва да се намесим колкото се може по-бързо и старите ядрени централи да бъдат изведени от експлоатация по безопасен начин. Чрез съобщението, което публикувахме, ние всъщност имаме, задаваме един каталог за различните области, където ЕСА може да добави някаква стойност. Това е каталог, както много други, и държавите членки, като едно меню, от което държавите членки могат да си поръчват. Те ще решат дали могат да се възползват от тази добавена стойност. Например, няколко примера. За външната сигурност на Европа. Ние имаме призиви, чуваме призиви от всички държави членки за повече сигурност, за по-добър контрол на границите, външните граници, регистриране на всеки, който пристига, да им задаваме въпрос дали търсят работа, дали търсят убежище, дали искат събиране на семейства. За да може да провеждаме такива интервюта, да гарантираме, че идващите ще си тръгнат, ако нямат право да останат. Много работа се върши от колегите от Гърция, България, Италия, но нямат, не могат да се справят сами. Малта, Кипър и Кипър вече свършиха много работа от името на всички или заради всички държави членки. Ако имаме нова миграционна криза, бежанска криза, без ефективен контрол на повъншните граници, тогава в Германия, в Дания ще пристигнат бежанците. Но ако искаме да свършим добра работа, са необходими и средства. И ние зададохме всички възможности, които можем да, от които може да се възползваме. Модернизираме в момента финансовата рамка, опитваме се да упростим правилата, да слеем някои програми и нашето намерение е следващата седмица да покажем
че ще финансираме единствено проекти и програми, ако те имат наистина реална стойност, ако добавят стойност, ако тези инвестиции са наистина по-ефективни и полезни за европейските данъкоплатци. Единствено тогава те ще бъдат финансирани. Така че няма инвестиции без добавена стойност. Това ще бъде нашия девиз. И там, където държавите членки трябва да дадат и своя принос, ние ще го изискаме от тях, за да се осъществяват проекти, които ще им бъдат от полза. Искаме да демонстрираме, че целият този дебат около нетните платци е ясен. Какво получавам аз? Какво има в моя полза? Това не може да се разбие само по евро и центове. Може би е лесно да го осъществим в традиционните програми, като ОСП, например, но имаме много нови програми, като инструмента за свързване на Европа, за изследванията, научни изследвания, инфраструктурни проекти, дори за новия контрол по границите и сътрудничество за развитие. Ние също се надяваме да помогнем на милион или милион хора в Европа чрез споразумението на ЕСА с Турция. За всички тези проекти не може да се изчисли точно какви ще са ползите. Разбира се, нямаме преки ползи от сътрудничество за развитие, но задължението ни е да помагаме на хората да защитят правата си, да запазят човешкото си достоинство. Това ще намали и броя на бежанците, които биха дошли в Европа в бъдеще. Научно-изследователската дейност за фирми като Siemens или Bosch, ако искат да открият центрове, например, в Букурещ, и да имат съвместни инициативи за изкуствен интелект, за коли без шофьор, ние ще предоставим финансиране. Да, тези средства идват от държавите членки. Те могат да отидат и в централата в Мюнхен или Бон, или пък да отидат в Букурещ. Не можем винаги да изчислим точно как ще се разпределят ползите. Но искаме да закрием този дебат за нетните платци. И това да изчезне и от националните разисквания. Смятаме, че има пропуски, които трябва да запълним. Ние сме единствените, на които не се позволява да увеличим данъците. С Брексит ще се открие нова дупка, нова пропаст. Имаме проекти за миграцията, сътрудничество за развитие, борба с тероризма. Това са едромащабни проекти, които ние обсъждаме по отношение на в една демократична среда. Трябва да имаме мнозинство. Мнозинството да подкрепят много от законите в ЕСА. Парламента, съвета, бюджета, който беше изготвен преди 7 години, има нужда от болшинство. 27, т.е. всички трябва да гласуват. 27 министри, финансови министри и също така и парламентална подкрепа. Така че на европейско ниво демокрацията никога не се постига лесно, когато става дума за средства. Затова имаме призив, особено към държавните правителствени глави, да ни отпуснат известно така поле за маневриране, защото искаме да покажем гъвкавост, да бъдем гъвкави.
Ако бюджета е, не, не, няма успех, тогава победите ще бъдат Путин, Ердоган и Тръмп. За следващата финансова рамка трябва да предоставим финансиране и да покажем, че Европа е един успешен проект, да се справим с амбициите, приети в Братислава и Рим. 7-годишният бюджет трябва да отговори на очакванията ни и можем да докажем и каква е стойността на Европа, като изпълним бюджета по отношение на условността и законността. Вече сме започнали изготвянето на съответните законодателни актове, за да сме сигурни, че колегите ни в комисията и всички останали структури ще могат да са готови, за да започнат обсъждането на тези така важни въпроси. И в рамките на този процес ще видим дали националните правителства или закони подкопават или дори нарушават правовата държава. Всичко това го правим в интерес на гражданите. Не искаме да има неблагоприятно положение за млади селскостопански стопани, например, по силата на национални правила. И искаме да запазим елементите, които сме посочили в съобщението. Имаме от една страна сближаване срещу миграция. Не искаме да има урязване за кохезията поради въпроса за миграцията. Неприятно ще е, ако селското стопанство бъде противопоставено на сигурността и отбраната или научно-развойната дейност, или пък ако научно-развойните изследвания за отбрана са застрашени заради селското стопанство. Ето за това ни е нужен един добре балансиран бюджет. Още повече. За нещо повече, за стоките и за услугите също трябва баланс. В сравнение с 2012 година и 2013 година, когато тероризма не беше такава заплаха, емиграцията не беше такова предизвикателство и стабилността в съседните на Европейския съюз държави в Близкия изток не беше такова предизвикателство тогава. Това не бяха толкова големи предизвикателства преди 7 години. 1% от европейското БВП като вноска няма да е достатъчно, за да намерим решение на проблемите. С 1% от БВП ще са необходими тежки избори. Да изберем между селско стопанство и друго, или за развитие на селските райони и други. Следователно, ни е необходимо увеличаване на вноските от държавите членки. И ще трябва държавите членки да могат да проявят гъвкавост по отношение на наличните ресурси. Следващия петък ще има среща, която ще отбележи началото на този процес. Ще бъдем прозрачни, ще представим всичките ни факти и цифри и се надявам да можем да отговорим на очакванията и да направим предложението си на 2 май. Предложение, което ще представим пред колегиума, за да може да бъде одобрено от него и оповестено като МФР за следващите 7 години след 2020 година. Всичко това с надеждата, че съвета и Европейския парламент ще гледат на МФР като приоритет за работата си през лятото, есента и зимата до година, за да може да създадем повече яснота с бюджета
и повече гаранции за младите хора, за селскостопанските производители и за кметовете. Ето това е от моето съобщение днес. Благодаря. Благодаря, господин комисар. Сега преминаваме към въпроси. Золтан беше първи, след което ще взема и останалите. Thank you. Commissioner Oettinger, I'm here. Благодаря, господин Oettinger от Унгария. Преди няколко месеца казахте, че има две обстоятелства, за които е нужна повече информация преди предлагането на следващата МФР. Едното обстоятелство е Брексит и финансовите последици от Брексит. И второто е бъдещето на Европа. Дали ще има различно разпределяне на европейските разноски? Та въпросът ми е, смятате ли, че днес разполагате с достатъчно информация за бъдещето на Европейския съюз, в каква посока ще се движи той, и също така за финансовите последици от Брексит, за да може да изтеглите предложението си за МФР за 2 май? Втория ми въпрос е свързан с връзката между правовата държава и плащанията. Преди няколко седмици в Будапеща се спомена евентуална връзка между зачитането на правовата държава и плащанията за селските райони, предвид и случващото се в така наречения източен блок. Какво комисията смята да направи? Ще обвържи ли тези плащания? По двата въпроса ще ви помоля да проявите търпение до 2 май. Работим в тясно сътрудничество с ръководителите на различните държави членки и дебатите още текат. Трябва да направим предложение за текст, което да е правното основание в подкрепа на нашите идеи. През март месец Европейския парламент ще има обсъждане на два важни документа. Единия за МФР, а другия документ за собствените ресурси на Съюза. Поддържам тесни връзки с Европейския парламент, конкретно с бюджетната комисия и различните групи, представени в нея. И резултата от парламентарната комисия по бюджет и през март ще повлияе и на предложението ни за МФР. Така че на 2 май ще мога да отговоря на всички тези въпроси. Благодаря ви. Том, след което Саймон. Wenn Sie sagen, Sie wollen nur Sachen finanzieren hier vorne, die... Какво означава това? Искате да финансирате проекти? Казахте, че искате да финансирате проекти с добавена стойност за Европейския съюз. Това за нови проекти ли се отнася? И също така, как ще определите това и кой ще извършва тази дейност? В момента работим по едно определение за добавена стойност. То ще се отнася до нови проекти, но и до цялостното финансиране за кохезионната политика, за общата селскостопанска политика. И във връзка с това, анализа на разходите и ползите ще е много важна част от това начинание. Това според нас е правилният подход. Това, което е ясно до тук, и гледаме критично на собствената си работа, трябва да кажа. Ако нещо не съответства с нашите цели, то тогава не може да се гарантира, че то е заличено или ще се урежат финансиранията. И разбира се, всеки носи отговорност за собствените си решения. Ние в комисията носим отговорност за предложението на комисията, но ще трябва да изчакаме резултата от работата на съвета и на парламента, които също имат отговорност. Саймон. Саймон Тейлър. Just a question, Commissioner, about... Саймон Търнър.
Имам въпрос, господин комисар, по отношение на Обединеното кралство и бъдещата МФР. Извинете, че задавам въпрос за Брексит, но той има отношение към следващата МФР. Преходният период се предлага от Европейския съюз да продължи до декември 2020 година, за да може Обединеното кралство да не участва в следващата МФР. Но ако преходният период е по-дълъг, това ще означава, че Обединеното кралство ще се обхване от следващата МФР, така че би било сравнително лесно да се изчисли евентуалната вноска на Обединеното кралство. Смятате ли, че това ще може да се направи на месечен или годишен принцип? Разчитам на въображението на вашия екип, за да измисли правилната формула тук. Както знаете, стремим се да работим по това всички заедно. И тук ще има няколко периода, които ще са необходими. Единият период е до самия Брексит, следващия е до края на 2020 година. Третия етап N+3 ще е за изпълнението на вече поети ангажименти за плащания. И четвъртия период ще е за бъдещите отношения. Така че накратко, през май месец ще представим проектобюджета за 2019 година, и в него ще се опитаме да отразим всички тези различни периоди, които изредих, и да ги вземем предвид. През 2020 година ще се изготви проектобюджет без Обединеното кралство, но в рамките на преходния период. Нека ви дам един пример относно N+3. В момента се опитваме днес да определим проекти за финансиране по механизма за свързване на Европа. Трябва да се планират различните ЖП трасета, да се обявят обществени поръчки, да започнат съответните строителни дейности и след това да има съответните плащания. Това е процес, който отнема години, но ангажимента за него се прави сега от 28 държави членки. Това означава, че 28 държави членки ще трябва да платят сметката. Така е най-честно. И това важи за инфраструктурни проекти, изпълняващи се и в Обединеното кралство. А относно четвъртия етап, тук нещата зависят от нашите британски приятели, и това какво очакват от европейския бюджет. Например, в изследователската сфера от Оксфорд, Кеймбридж и Лондон ни казват, че научните работници там биха искали да участват в научно-развойни проекти, като например швейцарски университети, както става сега. Това може да стане чрез фондовете за изследвания и чрез развитието на сътрудничеството. Ако искаме да гарантираме по-добър живот на хората около Европейския съюз в Африка, то тогава Обединеното кралство може да се ангажира с действия в Мали, Бурунди, Египет. Мисля, че това е чудесна идея. Това са проекти, свързани с сигурността. Давам ви примери или за киберсигурността. В бъдеще можем да искаме да работим заедно по всички тези проекти, но всичко това ще зависи как ще се развият преговорите. И сме поканили колегите от Обединеното кралство да ни кажат какви са намеренията им и да планират бъдещето много, как виждат бъдещето много след Брексит и преходния период. И решението от това ще е от полза за всички. To the left. Мехин Кан from the Financial Times. Financial Times. Вие изложихте някои от трудните избори, които правителството трябва да направят за съкращение, кохезионните фондове и земеделските фондове. Гледайки документа, не виждам сценарии за това какво трябва да се съкрати от административния бюджет в еврозоната.
например, тази бюрокрация да намали собствения си бюджет в следващата МФР. Преди няколко седмици ние приключихме с значителните съкращения. Имахме 5-годишен план да се съкратят всички позиции в рамките на комисията. Постигнахме 5% съкращение. Други европейски институции направиха същото или ще приключат с процеса до края на годината. Мога да ви кажа като отговорно лице за бюджета и човешките ресурси, че ако има още съкращение, това ще застраши нашата възможност да функционираме и да даваме резултати. Трябват ни повече служители, а не по-малко. И затова бих отговорил на тези, които смятат, че ще могат да се справят с... ще постигнат повече с по-малко ресурси. Ние няма да правим подобни съкращения в следващата МФР, защото колегите ни вече всъщност са стигнали до предела на ресурсите. Говорихте за този 1% от БВП, който очевидно не е достатъчен за следващата МФР. Може ли да дадете представа за нивото на амбицията, за цифрата за следващите години? 1,1, 1,2. Има ли някаква цифра, която комисията има предвид? Отговора. В съобщението ние сме посочили как през десетилетията сме променяли нещата. Над 1%. Никога не са били по-ниски от този период, от 2014 и 2020. Но 1% е нивото на дохода. И имайки предвид Брексит и други предстоящи промени, 1% няма да е достатъчен. По тази причина работим по 1,1 или малко повече, 1,1x, защото все още има нерешени въпроси. Например, на 6 декември представихме нов пакет. По Европейския икономически паричен съюз имаме нови инструменти, които ще финансираме от нашия бюджет. Финансови инструмент за всеки отделен случай, как държавите членки преодоляват асиметрични шокове върху икономиката им. Бъдещето на еврозоната, за да може държави, които се стремят да се присъединят, тяхната подготовка за присъединяване към еврозоната, те имат нужда от допълнителна подкрепа. Не сме наясно все още дали ще са необходими същите средства за тези три инструмента. Ще решим след до няколко седмици. Изчакваме все още финансовите министри на еврозоната да ни кажат какви са техните нужди. Едва след като се консултираме с тях, ще решим колко ще бъде това 1,1 и отгоре. Същото е валидно за Европейския фонд за развитие. Бихме искали да чуем и мнението на Европарламента по това. Но това означава, че приходите ни трябва да се увеличат. Но имам едно общо послание, което ще разберат гражданите от 100 евро, независимо дали гражданите са от София, Берлин, Хелзинки, Атина. 100 евро за европейски граждани, който работи, ръчна работа или умствен труд,
те получават 100. 15 евро отиват за европейски цели. В някои страни е различно. 40-50 евро, но в общи линии е 50 евро. И от тези 50, които плащат като данъци, само 1 евро отива за европейския бюджет. А 49 отиват за съответните градове. Рим, Берлин, Штутгарт и за инфраструктурата в техните държави. Така че, когато хората твърдят, че твърде много пари се дават на Брюксел, само 1 евро от 50 евро данъци идва тук. Ние получаваме, може би, 10-20 цента отгоре, но 48,9 евро остават в Лондон, Париж, Штутгарт, в регионите за подобряване на инфраструктурата. Това е посланието, което упростява дебатите, който ще проведем в Евро в съвета. Но комисарят трябва да се присъедини към среща с министър-председателя. Имам един въпрос от общ характер. Обяснихте подробно, че ни е необходим повече от 1%. Колко оптимистичен сте за отправяне на това послание към държави, които са твърдо против увеличаването на вноската си, като например Австрия? Неодавна бяхте в Виена и канцлера Курц е напълно против такава идея. Ще можете ли да убедите държавите да приемат такова решение с единодушие? Позицията на Австрия, поне това е началната им позиция в преговорите. Но аз се срещнах с селскостопански сдружения от Австрия и те казват, че не искат никакви урязвания на бюджета им, така че селскостопанската политика е свещена. 5 от 9 ръководители на кантона също ми казаха, че не искат урязвания. 2/3 от изходните ни разходи всъщност не могат да бъдат намалени, според тях. Знам, че Австрия има много силни позиции в изследователската сфера. Знам, че младото им поколение е силно мобилно и чрез механизма за свързване на Европа знам, че Австрия иска инфраструктурни проекти. Австрия иска повече подкрепа за предприсъединителни проекти в Балканите също така. И също знам, че Австрия напълно уместно иска да има по-добра инфраструктура за контрол по външните граници. И дами и господа, аз не съм вълшебник. Ще можем да намерим решение на проблема с повече. Средствата, с които разполагаме сега, няма да са достатъчни. Така че, независимо от това каква е стартовата позиция за преговорите, крайната позиция може да е съвсем различна. В Берлин, в Париж, в София отиват средствата. Те не остават в Брюксел. И преговорите ни ще се провалят, ако никой не иска да промени позицията си. Така или иначе, никой не мисля, че това ще е така. На последния ред, последен въпрос. Въпрос от Полша. Господин комисар, изгубих се в отговорите ви за връзката между бюджета и правовата държава. Казахте, че сте започнали изготвянето на законодателното предложение за тази условност, за обвързаността. Как вървят нещата? И един общ въпрос. Факта, че сте започнали такава редакция, означава ли, че ще направите такова предложение или че просто искате да го имате готово, ако се стигне до заключението, че има политическа
нужда от това. Със сигурност ли ще предложите това обвързване или не? Derzeit höre ich mir die Erwartungen der Mitglieder. Изслушваме мненията на държавите членки. Аз посетих Варшава, бях в вашия парламент при вашето правителство през март месец. Чакаме и решението на Европейския парламент в тази сфера. Паралелно с това се работи с правната служба на комисията, за да се изготвят различни редакции, текстови редакции за законодателно предложение, което ще е предмет на общ дебат и след това всички варианти ще бъдат представени и обявени на 2 май. Правим всичко по силите си, за да знаем какви са позициите на нашите партньори и ще имате повече яснота на 2 май. Но по-нататък ще трябва да се отнесе въпроса до парламента и съвета. Господин комисар, имам два въпроса. Казвате дата 2 май, но в информацията, която беше подадена, е посочено even earlier, дори по-рано. Възможно ли е комисията по-рано да излезе с предложението? И относно цифрите, посочени в съобщението, те по текуща цена ли са или от цена на... или по цена за 2018 година тези 370 милиарда конкретно. За коя година се отнасят? Сега или 2021? Дадохме ви различни статистики. С удоволствие ще ви предоставя и контекста на тези статистики за една година и за цялата МФР от 2020 година. Можем да ви предоставим подробно статистиките. Повечето от тях са част от нашия дискусионен документ също. Те са посочени там. Но с удоволствие мога да разгледам различните графи в статистиките. Това може да се направи от моите експерти. Още повече. 2 май е за сега срока за приключване с преговорите при установяването на бюджета. Затова ще трябва да изчакаме до средата на март, за да станат готови докладите на Европейския парламент. Много важни са тези доклади. Отчитаме го и ще трябва да изчакаме. Искам само да ви припомня, че имате публикации с факти, където има повече информация. И за онези от вас с допълнителни въпроси ще бъдем тук, за да отговорим на тях след малко.